Здравейте, скъпи зрители на Код Хелт ТВ! Добре дошли в семейно време с мен, мама Йоко. Днес следва един изключително интересен разговор, завършък на една поредица. Сега ще разберете за какво говоря. Днес при мен е познатата на всички нас, нашата прекрасна сексолог-психоложка Габриела Петрова с нейната рубрика «От аз до ние с Габи». Габи е доктор по психология, психолог, консултант по сексуални отношения, експерт по полово възпитание, университетски лектор по психология на сексуалността към Медицински университет Пловдив. С нея стартирахме една поредица за психосексуалното развитие на човека. В предишните 4 рубрики минахме през различните периоди и важните неща за всеки един от тях. Здравей, Габи, как си? Първо да те приветствам в студиото. Здравей, Йоко. Прекрасно. Предстоят ни много интересни разговори с тебе, така че съм готова да отговарям на твоите въпроси. Много добре, защото аз го чакам този завършък, така да се каже, от доста време. С теб минахме предишните етапи. Нека просто е така накратичко за нашите зрители да минем. 0-3, аз ще го кажа. Там момчета и момичета, всичко се гледа като едно. Така че там нямаме някакви различия. В следващия етап между 3 и 5-6. Тогава минаваме бързо. Тогава започват децата да разбират, че има разлика между момченца и момиченца. Тогава те започват да разбират, че това различие първо се възприема именно между външните белези. Mm-hmm. Момиченцата как са облечени, момченцата как са облечени. И етапа завършва в периода, в който те разбират, че след като са родени момченца, не може да променят пола си, ако се облекат с шала на мама, примерно, да, или с роклята на мама. Те обикновено има и такива, или на по-голямата кака. И по този начин те разбират, че пола си остава такъв, какъвто е по рождение. Mm-hmm. Това е периода, в който децата започват да задават любопитни въпроси. Да. Започват да надничат, да гледат и да казват, защо мама има гърди. Да. Да. И това много често е свързано с поредица от въпроси защо, защо и любопитство. Много често сега има в резултат на, нали, нашите предавания, които правим, има и такъв зрителски интерес, в който се говори, че тогава започва децата да разбират, че имат гениталии. Mm-hmm. Включително много често се наблюдава един засилен интерес към гениталиите на децата. И тогава всъщност това, което говорихме в предните наши рубрики, беше, че децата, след като имат такъв интерес, това е част от любопитството. И ние трябва да задоволим това любопитство. Точно така. Значи, ако детето усетим, че има такъв етап, който прекалено фиксация има върху гениталията, тогава е хубаво да отвлечем по лек начин вниманието на детето. Ако му дадем някакъв пакет или с нещо, ако примерно сме в супермаркета, или ако някаква играчка, или mm-hmm. нещо, с което ние да му отвлечем вниманието, след което започваме да обясняваме, че има такива неща, които, нали, не е хубаво да се правят пред... не е приемливо да се прави в обществено. Да. Но децата имат голям интерес, защото това е различие. Те започват да задават въпроса защо аз имам mm-hmm. нещо, което примерно, ако съм момиче, защо имам нещо, което момченцата го нямат. Така, в следващия етап около 6-7-11. Тогава вече казахме, да, че се изграждат стереотипите на половото ролевото поведение. Тогава децата започват да виждат какви роли играят. Да подражават и на майка, да подражават си, на майка си, на баща си. Започват да играят различни игри, където имат различни роли. На чичо-доктор. Да. Играят на чичо-доктор, защото искат да задоволят собственото си любопитство. И това, което е интересно, че всеки един етап от развитието на психосексуалното развитие на човека, то минава през две фази. И ако не мине през тези две фази, значи ние казваме, че имаме застой в някоя от фазите, mm-hmm. която започва малко по малко да изкривява представите на децата. И това е първата фаза, и че детето трябва да набере информация, която да съответства на собствения период, след което той трябва да провери тази информация. Mm-hmm. Дали тази информация наистина е такава, вярно, или да, не, и да изгради собствен репертуар и собствена представа как да изгражда собствения си живот по-нататък.
11-12 го считаме за ранен пубертет. Или предпубертетна възраст, независимо, че това, което ще говорим след малко, Световната здравна организация вече има друга трактовка, че пубертет започва от 11 годишна възраст, така. Изтеглена е напред. Защо с девелопия? При мен вече е Константин Бъчваров, един готин татко, който е IT по образование и експерт по дигитален маркетинг. През годините работи за едни от най-бързо развиващите се e-commerce компании от нас, допринасяйки за успешното им позициониране на пазара. Лектор е на различни форуми и конференции, свързани с маркетинга. Константин е анализатор, който често споделя мнението си по обществено значими теми, свързани с политиката, икономиката и здравеопазването, провокирайки дебати. Съвсем наскоро стана татко на прекрасно момиченце Емануела, а това е тема, по която досега почти нищо не е говорил. Днес е при нас, за да ни сподели за магията да бъдеш татко. Здравей! Здравей! Как си? Добре, благодаря. Разкажи ни, как се промени твоя живот, след като стана татко? Ами, смея да твърдя, че първоначално ми трябваше един определен период от време, в който да осъзная какъв акцент дава тази промяна в живота ми. С времето полека започна да осъзнавам, че на бял свят има една огромна отговорност, която няма как да в нито един момент от тук на насетне да го игнорирам и да го пренебрегна. Той става основен приоритет номер едно. И всички останали приоритети, които са били до сега в живота, доста се разместиха и малко те изплува на най-отгорното ниво. И остана най-важното. И става най-важното, със сигурност. Ден и нощ, 24/7, постоянно. Да, потвърждавам. А имаш ли все още усещането, че можеш да изживееш второ детство? До сега си бил дете, расъл си, станал си голям човек и сега бам, можеш чрез нея? Ами, предполагам да. Тя е момиче. Не е момиче да кажа, сега ще направя всички тези неща с него, които аз не съм могъл да бъда. Така че, ако тя ме предизвика да дойда да пия чай в нейната детска стая, и аз трябва да отида да пия чай на масичката, няма как. Не знам дали това е моето детство, сигурно не е било част на изживяната ми детство, но ще се опитам, разбира се, да внеса достатъчно радост и внимание и грижа, такава каквато и аз съм получавал или пък не съм получавал достатъчно. А каква е ролята на бащата според теб за детето? Каква е значимостта на фигурата татко? Ами, както майката, така и таткото, смятам, че трябва да бъдат еталон и добър пример за модел за подражание в детето. Смятам, че родителското тяло, както и таткото, трябва да бъдат първоисточника на знанието за разграничаването доброто и лошото, за правилното и неправилното и, разбира се, приемливото и неприемливото. Така че те са компас, ние по-скоро като родители, като баща, трябва да сме компас в този свят, съвремен, в който живеем, за да може тя да се ориентира адекватно според нашите възможности, доколкото можем ние да я насочим правилната посока.